nuestro darle alegría, cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría, cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Veseli praznici! I guess I just lost my husband, I don't know where he went. So I'm gonna drink my money, I'm not gonna pay his rent. I got a brand new attitude that I'm gonna wear tonight. I wanna get in trouble, I wanna start a fight. La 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 la, I wanna start a fight. La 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 la, I wanna start a fight. So what? I'm still a rock star. I got my rock moves, and I don't need you. Guess what? I'm having more fun, and now that we're done, I'm gonna show you tonight. I'm alright, I'm just fine, and I will teach you. So what? I'm still a rock star. I got my rock moves, and I don't want you tonight. Благодаря ви, приятели, че сте тук. Благодаря ви, че уважихте изкуството на тези млади хора, които са новия екип на откачалките на сребра. Да започна, искам да ви ги представя, защото те ще ви радват следващите 4 години. Ще следите тяхното развитие и ще им се радвате. Така. Започвам. Спартак. Спартак е лингвист, обаче ние сме го приютили и той е вече наш. Елена е първи курс. Зао-бао. Чакайте да видите какво ще стане. Еми, червенокоската, нашата червенокоска. Даяна. Даяна ни напуска вече, но се изяви великолепно. Ехо, Росен. Първи курс. Нашата гостенка от Пловдив, Мария, която е ученичка в Испанската езикова гимназия, още е съвсем заобая, обаче си е била. Мирела, която ми опъва нервите, както си иска, обаче пее. Мария е безкрайно чаровна и очаквам от нея много, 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 особено рок. Първи курс. Хо-хо! Тук има и ветерани, които обикновено забравям името им. Как беше? Вики! Виктория, която вече работи в Музикално-драматичен театър. Сашо, който е народен певец, поп и джаз певец, както виждате. А сега ще мине и към класиката.
Мерси. Който е един великолепен оперен певец и му пожелавам от сърце да мете сцените. Не само българските, и чужбина. Това е, скъпи приятели, нашия нов екип, моите слънца, както ги наричам, въпреки че понякога слънчасвам от тях, ама това си между нас. Ами да ви пожелая така салона да е пълен, да ви пожелая да не посещавате, да ви пожелая най-напред да сте живи и здрави през новата година, защото май месец ви очакват изненади от същите тези млади хора. Обичаме ви! До нови срещи! Благодарим! Чакай спокойно. Чакай така.